Има ли твои колеги влогъри, които са ти помогнали и такива, които са ти подливали вода? Такива, които са ми подливали вода, не бих казал, защото аз се развил абсолютно сам, като изключиме факта, че съм работил и примерно с павката, с Ицака специално, с павката не толкова, сме имали доста общи видеа с Wiki, BG, не знам дали го знаеш, да не изпусна някой, сега ми се разсърдат. Ти с Дидо правил ли си всъщност? Да, с Дидо съм. Аз съм правил с много хора. Да. Но главните хора, които сме били, примерно, през годините, които сме се помагали, от 2017 може би, и Цака, но доста често сме се помагали с него. Сме правили общо съдържание. И много други хора, но не съм сигурен, честно да ти кажа. В момента не мога да сета, не искам да спомена имена, че да не обида някой, честно казвам. Имало ли моменти, където някой не ти помага? Поискал си помощ или не ти се е дала? Лично тия среди. Не, защото аз съм почнал преди тия хора да са някакви, които са в момента. Ти си много независим и ти си one man show. Аз не съм те чула да споменаш, че имаш екип. Ти сам си монтираш, сам си снимаш, всичко правиш сам. Готов ли си обаче в някакъв момент да се заобградиш от хора, които да ти помагат? Честно казвам, доста време ми отнема, да, като съм сам. Обаче аз не мога да доверя на абсолютно никой, тъй като първо тия хора нямат опит, защото аз мога да направя едно видео за 30 минути да го едитна, а те могат да едитват 4 дена на това видео. И да го направим абсолютно същото, буквално. Защото просто знам какво съм говорил, знам какво иска да видят хората. А не си ли готов да инвестираш време в това да научиш някой да си го направиш твой? Не знам, човек. Защото това е продукт вече. Да. Може би си и права, защото ще бъде доста по-оптимално и доста повече време ще има човек да мисли. В крайна сметка, да, така е. Да. Замислил съм се, аз съм имал един едитор наскоро, едно момче ми писа, което иска да едитва някакви видеа, TikTok да ми качва в Instagram и вика, аз съм, каква цена ми каза, по 10, 20, 30 лева на видео в TikTok. За TikTok. И там Инстаграм и аз му викам, брат, смисъл, хората в София на прилични заплати взимат надница на час толкова. Ти искаш на добри професии, ти искаш за едит на TikTok видео, което аз мога да направя за 10 минути да ти давам по 30 лева. А как да стане? Да. Мисъл, или влизаш в си, или отиваш да работиш с някой в Англия. Много хора, ламтят за пари и даже не разбират, че ти им даваш опит. А опитът е нещо, което е абсолютно безценно. Ако се чуете какво да подарите на най-добрия си приятел, на мама, на тати, на цялата рода, Макарон БГ е вашия най-добър приятел. Там има от спа до почивки, през бъгите, през скок с парашут, каквото си пожелате, всичко на достъпна цена и само сега може да се възползвате от промокод IVKA10 за цели 10% отстъпка. Пак повтарям, Макарон БГ е правилният избор. Ти си доста интровертен човек, въпреки че повечето хора си мислят, че си супер екстровертен. Кажи ми как започна всичко с YouTube и с това, което правиш и до момента. И ти носи приходи, което е за поздравление. Благодаря. Да. 2007 година, може би, съм бил много малък вече, защото тогава колко съм бил, не мога да сметам даже на 13 години. И гледах видеа в YouTube, чуждестранни, FIFA видеа, как едни хора правят в чужбината, вече бяха 10 години напред от нас, докато ние стигнахме това ниво евентуално почти. И започвам да правя едити. Някакви едитчета на GTA, на World of Warcraft, на Naruto. Някакви такива пробва да се прави. И така, постепенно, след това почнах в един отбор, аз забравих да кажа, кой ми е помогнал също, Георги от Макса от България и целият отбор. Бехме отбор като медиа един вид и правихме различно, всеки ден качвахме видео от различен човек. Макса от България канала, да. Тогава имахме около 20 хиляди абоната в YouTube, но преди това от VBOX прекачвахме и така. И постепенно почнах да правя FIFA, почнах да правя влогове, почнах да правя други игри, почнах да правя стримове, защото стримове тогава не бяха навлезли. И така до ден днешен. С много неща, различни вече. Има ли си там период в живота ти, където не ти се прави абсолютно никакво видео, не снимаш? Имал съм много такива периоди. И как се вземаш? Аз между другото наскоро, преди да вляза в къщата имах такъв период и не ми се снимаш. Единственото, което ми се снимаше беше подкаст, защото тук момчетата идвам, зареждат ме, дават ми енергия и аз мога да си водя предаването. Но иначе... Много трудно, човек. Просто не го правиш. Смисъл, няма да предаваш тъпа енергия на хората. Да. Колкото и да. Макар че от една страна и това ме е отпускало. Смисъл, разпускал съм супер много. Но, какво ти кажа? Тегаво е. Айде тази тъпа дума бърнаут, не. Но омръзва ти, смисъл, омръзва ти тази публичност постоянна. Мен наистина малко или много ми е омръзнала през годините. Защото седаш на компютъра да цъкаш нещо, ти няма да цъкаш извън стрим, цъкаш на стрим. Отиваш някъде снимаш, какво правиш. Малко ми идват тумъчни моменти. Тоест ти се чувстваш постоянно гледан от очи и не можеш да... Не си спокоен, смисъл, и ако не пуснеш примерно стрим, аз играеш в стрим, казваш аз какво се занимавам тогава, това ако не пускам. Аз знаеш какво съм се забелязала? На моменти примерно отивам да върша някакви неща за себе си и така да си почина. И казвам, боже, чая да направя един рилс. Веднага. Изкривена ми е вече мисълта на действие и не мога да се отпусна да си бъда аз деца. Или що не пускаш, не правиш влог, примерно в момента, или що не правиш или какво си. Ти в къщата влезе с камера
Имаме записи, имаме кадри. Мале, какви записи има? Има. Да, те сега всъщност ги изучиха някои от тях. Аз им дадох, да. Много си щедър. Така съм, да. Срещу скромната сума. Къщата, имаш ли някой човек, който мислиш, че не би поддържал никакъв контакт от там? От къщата не би... с мен явно. Аз между другото съм канал 4 пъти в нас да пиеме по нещо, тя винаги не идва. Чистела била, спортувала, яла, както и да е. От къща в момента не бих поддържал контакт с Котарака, с Веселка, с Анджела, с... Мимай се това. Да, изключително. Защото видях какво правят и как се държат. И просто не ми хареса. Аз в интерес на истината бях малко стресирана от поведението на Веси. Защото това, което аз съм видяла, аз пах през повечето време, така че явно съм била в някаква... Аз съм била в Рударци, не съм била в Делта Хил. Интересно ми е, че тя има някои маниери на лицемерно поведение. Не, Веселка просто е комплексирана жена. Жена, която и липса много мъжко внимание, макар да казва, че има. Не мисля, че липсва, защото аз съм и гледала Тиндъра. Тиндъра е по-впечатляващ от моя Инстаграм. Тиндъра само за губеняци влизат, бате. Мислиш ли? Ти в Тиндър ли си? Имам Тиндър, да. Да, ама не скроваш по цял ден. Не скровам, направо съм го да се рекламирам Инстаграм. Там просто влизат някакви, които там влизат някакви, които не могат да говорят жена на улицата. Да. Или в бар. Ти моли ли си Тиндър някога? Въпреки че ти си своята жена си колко? 10 години. 8, да. Никога не съм имал Тиндър и никога не бих си направил Тиндър. Бих си направил само за кошията. Защото е жалкарско човек. Смисъл много лесен начин да си намериш някой, който най-вероятно няма си пасна, само ще се наебете някъде. Добре, то пак е социална мрежа. Тя е и на Фейсбук на всичко отгоре Тиндър. Има и Гриндър, който е за едни други хора. Какво мислиш за тези социални мрежи? Хубаво заговори за тях. Той имаше Алмаз, имаше Импулс, имаше АОБГ, не беше ли първоначално подобен тип? Май не, там май винаги си е било като хората. Ами какво ти кажа, човек? Аз не обиждам Тиндър. Казвам, че хора, които нямат качествата и така харизмата и това да заговорят жена и да се разберат с нея като хората на живо, отият там за да скролнят, тя да ги мачне и те да се видят тогава. Да. И нали има Фейсбук, пишете си там, нали има Инстаграм, пишете си там, колко да е сложно. Ти всъщност си ми споделял, че с твоята жена по Фейсбук ли? Къде сте се запознали? С моята жена се познаваме още от малки. Колко сме били малки? На 13-14 години. Че малки сте. Да. И тогава случайно през Фейсбук си писахме един път и след това една приятелка ни покани да излеземе на кафе, аз и те двете. И аз отказах. Защо? Ходех да рита нещо, едитвах едно видео, правих. Аз имах приоритети в живота. Да, и така, и след време, след 4-5 години пак можехме да изпишем и така станаха нещата. Стига бе, човек, ти направо. Виж коя любовна история. Това е любовна история, най в Тиндър да се мача. Ти представяш след 10 години някой дете ще пита майки се, мамо, къде се познахте с тате? През Тиндър. През Тиндър. Не, мисля, че Тиндър е станало нещо абсолютно нормално, въпреки че аз това, което виждам, мога да ти покажа даже чатовете ми, защото аз не пиша, естествено, аз съм царица. Имам по-важни работи, аз едитвам. Пишат, искаш ли да правим секс директно? Те няма такива, ще изкарам примерно на вечеря на кино. Това ти обяснявам, много ефтина социална мрежа. Да, ама не мисля, че във Фейсбук, в Инстаграм са различни нещата. Да стига, бе. Има такива хора, които си пишат нормални неща, бе. Не. Никой не ти е писал, примерно, и ще се видиме да излеземе, примерно. Не пращат дикпикове. Това, ето тия са загубеняците. Може би и аз това провокирам всъщност. Не е така. Аз ти си много добра момиченца. Страшно, моля ти се.